излезе бялото. Нагоре. Оп, аз го взех. Вижте. Айде, готов си. Давам ти го. Още малко. Плавно нагоре дигай. Точно така. Хайде сега наляво, лекичко наляво. Точно така. Леко нагоре. Сега надясно го изправи. Браво. Точно така. Дръж го сега хоризонтално да лети. Точно така. Браво. Супер. Хайде сега леко наляво, с много малък наклон и леко нагоре. Нагоре, нагоре. Оп, аз го взех. Добре. Малко по-високо ще го качим. Да. Готов ли си сега? Ай, ти си. Добре. С много плавни команди гледай, Влади, да го караш и не толкова да голям наклон да му правиш. По-малък наклон. Точно така. Хайде сега надясно към мене. Точно така, много голям наклон правиш, на обратната посока да го върти. Ляво, а така, браво, супер. Е, така го дръж сега, да лети. Браво. Хайде леко надясно сега. Надясно. Малко, нагоре. Браво. Горе, наляво. Наляво и нагоре. Дигай нагоре, дигай още нагоре да се качи във височина. Дигай, дигай, дигай. Аз го взех. Качваме го нагоре малко. Така. Готов ли си сега? Изправям ти го и ти го дам. Ще гледаш горе да го караш, е там да лети. Айде, ти си. Давай. Плавен завой правиш, леко нагоре, точно така. Като го пуснеш, не се слиза ли ти надолу? Като го пуснеш джойстик, слиза ли надолу? Добре. Давай нататък. Карай. Изправи го. Точно така.